Село Царичина. Българската зона 51. Мястото, което предизвика интересът на хиляди хора. Зоната, в която се случиха необясними и до днес събития. Дойде ли времето, в което ще разберем истината? Годината е 1990. Мястото е село Царичина, близо до София, разположено в прекрасна планинска местност на около 1000 метра височина над морското равнище. Министерството на отбраната започва странна операция, забулена в тайна, за която се говори и до днес. 2 години и половина военните провеждат разкопки при строга секретност. Версията на една от водещите фигури на проекта, а именно Елисавета Логинова, е, че в недрата на царичинската земя се намира нещо толкова ценно, че би преобърнало човешката история за произхода на човечеството и неговите предци. Елисавета Логинова твърди, че информацията си получава от висш космически разум, с който контактува телепатично. Тя го нарича космичен колакториум и по нейните думи това е обединение на високо развити интелектуално и технологично космически цивилизации. И пак, според нея целта на операцията в село Царичина е откриването на гроба на един от първите заселени на Земята хора. Те са били създадени от представители на колакториума и заселени на нашата красива планета, казва Елисавета в едно от многото свои интервюта. Друга значима фигура в събитията от 1990 година и ръководител на експедицията е полковник Цветко Кънев. Той също твърди, че през цялото време на разкопките са се случвали странни и необясними ситуации, явления и събития, а всички те от своя страна свидетелстват, че в Царичина наистина има нещо, което е трудно да бъде обяснено, а още по-малко логично разбрано. Колкото и невероятно да звучи, полковникът потвърждава и думите на Логинова за контактът с космическия разум, като в подкрепа на думите си изтъква като свидетелство много факти и доказателства от ежедневната им работа по проекта. Първото доказателство за невероятната енергия на мястото се случи още в първите дни на работа по разкопките. Докаран е багер, който изгасва и не може да работи. След него на обекта е докаран втори багер, но и с него се случва същото. Не може да работи. Контактьорката обяснява това с факта, че багерите блокират от силното енергийно поле, след което копаенето продължава на ръка, като през цялото време, през всичките тези година и половина практическите указания се дават именно от космическия разум, чрез неговия проводник Ели Логинова. И ако за някой това е нелогично и направо смешно, то всичко случило се там и подробно разказаното от двамата ръководители Логинова и Кънев би опровергало и най-големите скептици. Успяват да изкопаят спираловиден изкоп с дължина повече от 160 метра и дълбочина 135 метра. След първоначалното копаене се достига до голям камък, който е служил за вход към тунела. Колкото и да е невероятно, при изкопаването му не са използвани никакви подпори, което нямало как да се случи, ако това не е бил предварително изкопан тунел. А точно това твърдят всички, които лично са взели участие в работата по изкопаването му. Всички участници твърдят, че извънземната цивилизация ги е напътствала да копаят или по-точно да разчистват тунел, който е бил прокопан някога, а след това запълнен. Паранормалното присъствие се усеща и в самия тунел. В един от дните на едно определено място работещите се натъкват на силна енергийна защита,
която била толкова силна, че очевидците я описват като невидима стена, в която са се блъскали. Единият от работещите бива повален на земята от въпросната енергийна стена и силно уплашен, бягайки напуска дупката, а останалите успяват да я преодолеят, чрез съдействието на контакта на Логинова с космическия разум. В много свои интервюта Ели Логинова разказва и за моментът, в който земният екип решава да експериментира и да работи без да вземе предвид космическите указания, като използва човешката формула за взривяване. Но взривяването не може да се получи, въпреки всичките опити, след което, след контакта Логинова с тях, всичко отново било успешно. Най-убедителното доказателство обаче за това, че в онези дни, на онова място, се е случило нещо странно, нещо, което безспорно доказва теорията за успешен контакт, за съвместната работа между земни и извънземни, е събитието от 12 май 1991 година. В този ден се осъществява кацането на самите извънземни на обекта в Царичина. Около 22 часа всички военни, а и жителите на селото наблюдават странни светлини, пулсиращи и дълги няколко десетки километри. Очевидците разказват, че небето в онази вечер било ясно, а НЛО-тата били увити в нещо като облак. Пришелците предали на всички, чрез Логинова, че са дошли и ще слязат за малко в обекта, но тъй като тяхната радиация е опасна за хората, да не излизат навън, докато те не им дадат знак, че се оттеглят. Това време кучетата лаят силно, а когато всичко приключва и хората излизат навън, кучетата са силно оплашени, струпани в кръг и залитат като пияни. А ето какво разказва за този конкретен случай и самата контактьорка. Те ми казаха и аз написах: ние кацаме и ще дойдем на обекта. Последно написах: кацаме в дерето отвъд хълма. И тогава генерал Динев рязко отвори вратата на трапезарията и извика: бързо, каца космически кораб. Изтичах навън, заедно с всички други. Картината на приземяването на кораба беше като че ли взета от филм за близки срещи от третия вид. Зад един огромен облак в кръг се движеха светлини, които отразяваха цялото чисто небе. Облакът стигна до хълмчето от среща, мина малко зад него и изчезна. Останаха само заслепяващите светлини, които продължаваха да се движат. Отново ми стана тежко на главата и в гърдите. Знак, че те искат да ми кажат нещо. По време на разкопките в Царичина, екипът на Логинова посещава и баба Ванга с идеята тя да потвърди или пък да отхвърли това, което става в Царичина. Срещите са две и от тях има запазени записи. Ванга не само потвърждава, че в недрата на царичинската земя се крие тайна, но и подробно я описва. Тя казва: ще стигнете един капсул. Какво е съдържанието? Консервирано. Не знаете дали капсулата е под налягане. Що кичините, Соня маймун, бре? Ни мъж, ни жена. Жута маймуна. Отвори се херметичния капак, онова същество може да се съживи от въздуха. Що кичините, питам, кога оно се пробуди и проговори? С тези свои думи практически тя доказва на екипа, че са на прав път. Доказва твърдението на Елисавета, че с помощта на учителите от космоса ще намерят първия двуполов човек, живял на Земята. 2 години и половина след началото на секретната операция и само на няколко метра от голямото откритие, по думите на Логинова, обаче разкопките са прекратени, а с тях и възможността да станем свидетели на нещо, с което нашата малка България би очудила света. Но може би, както казва Ванга, просто не му е дошло времето. По темата има изписани безброй статии. Много хора изказват своите виждания за и против. На проекта Царичина Ели Логинова и Цветко Кънев посвещават книги, в които подробно описват всички събития, преживявания, факти, мисли, чувства, описват преживявания, контакт, а дали ние ще им повярваме е въпрос на лично убеждение, усещане и разбиране. Ели Логинова твърди, че продължава да контактува с тях. Твърди, че те внушават идеи, касаещи цялото човечество. Предават и послания, касаещи всички нас, жителите на планетата Земя. Хората от различни раси, с различни финансови и интелектуални способности трябва да живеят и да работят заедно. Само така можем да се развиваме. Само това е верният път, който трябва да следваме. Посланието гласи още и че колкото повече се развиваме технологично,
толкова повече губим духовното в себе си. Загадката царичина си остава една мистерия, обвита в тайнственост, конспиративни теории, отричана от едни и поддържана от други. Наистина ли те съществуват и искаха ли да ни покажат, че съществуват чрез съвместната работа с земния екип? Истина ли е, че се свързаха с Логинова и продължават да го правят? Изникнаха много въпроси. Въпроси, чакащи отговори. Въпроси, за които всеки един от нас има собствено виждане, собствени отговори за и против. И разбира се, всеки един от вас, всеки един от нас има правото да вярва или не на тези и на много други истории, далеч от разумното, научното и земното. Но нека завършим с надеждата, че времето за нашето духовно израстване предстои, че времето на големите открития, времето на срещата с тях предстои, както и с думите на една от най-важните фигури в операция Слънчев лъч, а именно Елисавета Логинова. Знае, че нашата обща среща предстои и тя няма да е толкова далечна. Не като щастлив край, а като ново начало. Зная, че ще дойде мигът, в който тайното ще стане явно и истината за царичина ще бъде приета от хората така, както подобава.